Ето ни отново в предаването на G-Play. Драги зрители, аз съм Диги и продължаваме с последния сегмент за днешното предаване, днешното шоу, което всъщност ще бъде Overwatch School. Нещо, което много от вас са ми писали на личната страница и са питали постоянно кога ще има League of Legends School, кога ще има Overwatch School. Ето че ние слушаме и правим. Така че Overwatch School сега, League of Legends School имахме два наскоро, но ще продължим и с тях. Какво ще правим днес в Overwatch School, може би се питате. Първо, нека не забравим най-важното, че има Black Friday Sale на Blizzard, което значи, че има огромна отстъпка на Origins Edition на Overwatch, който струва сега 35 евро, което да, доста пари е, но имайки предвид колко забавна е играта и че принцип на играта е 40 евро, напълно се заслужава за хем да е малко по-евтина, хем бонус кинчета, така че погледнете, ако я нямате. А ако се чуете дали искате да си я купите, сега може да разберете в следващите няколко, всъщност 20 минути. 20 минути. Та, какво ще правим днес? Ами искам да поговорим, преди да направя нещо глупаво, докато ми забия компютъра, искам да си поговорим за някои от основните механики, които много от начинаещите играчи на Overwatch не са се замисляли, а всъщност са доста ключови за играта. И за целта ще покажа едно бързо тренинг мапче, което всеки момент ще зареди, надявам се, ако не ми спрям интернета. Нали не ми спрям интернета? Ето, не ми спрям интернета. Беше close всъщност, изглеждаше, че е почти спрял. Та сега ще видите самата игра. Ще покажа с героя, който се казва Заря. Нейната дясно копче, всъщност прави сплаш. И нещо, за което искам да обърна специално внимание, което не много хора се замислят за него, е така наречените различни типове кръв, която има в играта. А именно, трите вида кръв са нормална кръв, това бялото нещо, което виждате долу в хелтбара на геройчето, синото нещо, което е щит, и жълтото нещо, което всъщност много малко герои в играта имат, именно герои като Торбьорн могат да дават допълнителен армор, или някой герой като Дива си имат просто такъв, всъщност Дива точно няма, лош пример. Но каква е разликата между тези три вида ресурс? Както виждате, от дясната си копия сега се прави доста демидж, но щита, който е на героят, синята част от кръвта, след като съм извън битка за известно време, доста кратко, няколко секунди само, започва да се регенерира. Тоест герой като Зенята, герой като Заря, които имат, особено Заря, която има 200 щит, много щит, просто може да използва този начин на игра, където скрива се зад нещо, когато иска да стреля, може просто да стреля зад прикритието и след това да се върне, за да заради малко щита си. Но, както виждате, бялата част от кръвта, тя не се зарежда автоматично и с помощта или на ваш сапорт, или на хелт пакове, може да се възвърне обратно. На тази тема, да довършим само с армора. Арморът дава 5 damage reduction, т.е. всеки път, когато ви удари нещо, каквото иде, и имате армор, имате броня, това жълто нещо, което се появява в бара, няма да ви го покажа сега на живо, но го имате предвид, има 5 damage reduction срещу всяка една аутоатака отделна или всеки един damage source отделен, и това е доста полезно, когато играете герой като, например, Бастиан, който има броня в стандартния скит и може да използва в началото, когато взима тези първоначални удари. Второто нещо, което искам да покажа, не знам дали сте мога да покажа толкова нагледно, без да съм в истинска игра, но след малко ще ви покажа по-интересни неща, е реално звуковите ефекти от играта, които сега чувате. Съвсем набързо ще се опитам да си заредя ута, надявам се да стане бързо с тези ботчета. Но нещо, което трябва да имате в предвид за играта Overwatch, е, че звуковите ефекти са много полезни, за да ги използвате по време на игра и изобщо не са реалистични, т.е. не очаквайте какъвто и да е реализъм, все пак това е аркаден шутър, но нещо, което е уникално за звуковите ефекти, е, че те могат да бъдат използвани изключително точно, за да определите какво се случва точно в играта около вас. И какво имам в предвид с това? Когато един герой кастне своето най-силно умение, това, което досега зареждах на Junkrat, този ult се чува от всички герои по цялата карта. Както съюзниците на героя, който е каснал ult-а, така и противниците. Но каква е голямата разлика? Чува се много по-слабо от вашите съюзници, техните, когато те използват своите ултове, и много по-силно от противниците. И това има огромно значение, когато всъщност се чуете кой кога къде е каснал ult. Едно малко така по-забавно тривия факт, че за ултовете, ако героят по националност
не говори английски, като например Мърси, която говори немски, или Заря, която говори руски, когато героят противников, примерно противниковата Заря, касне ут, тя ще каже нещо на руски, тип I'm going по готовности. Съжалявам на всички, които говорят руски, аз не мога, така че това беше my best impression. Дива също така, която е от Корея. Противниковите утове, освен че ще бъдат по-силни, като шум, като ниво на звук, ще бъдат и на техният оригинален майчин език, така да го наречем, докато от вашия отбор ще говорят на английски. Но тук има някои неща, които може да използвате срещу тези звуци. Нали, те важат не само за утовете, но и за движението. Тоест сега, като се движа, вие най-вероятно чувате как ходя, поне малко. Когато вашите съюзници се движат наоколо, те се чуват много по-затъпено, а противниците се чуват доста по-шумно. Много интересен трик, който има с гумата на Junkrat, е, че ако вие сте Junkrat и искате малко така да си поиграете с мозъка на противниците ви, да не знаят какво точно се случва, гумата на Junkrat, която сега ще касна, да си харесаме някоя местенце, тя се чува доста шумно, когато просто се движи. Когато я касна така и тя просто се движи насам-натам, се чува много шумно. Но когато тя изкачва стени, или когато се е забила така в една стена, тя почти не се чува. И ако може до последния момент да я забавите да забива в някоя стена и след това да намерите някъде противниците, това може да бъде много голяма изненада. Докато тази гума не се движи или пада, т.е. сте я качили някъде на високо и падна оттам, или просто е забита в някоя стена, това може да играе много игрички с вашите противници. Следващото нещо, което ще спомена, което е много важно и много от начинаещите играчи изобщо не се замислят за него, е да не давате на противниците си безплатни утове. Да, Overwatch е игра, в която всъщност е доста така важно през цялото време да стреляте. Защо? Защото нямате ресурси. Близът са решили, че няма да има, т.е. ресурси от гледна точка на амуниции. Близът са решили, че няма да има пълнители, няма да има ограничен брой амуниции, но това не значи, че трябва през цялото време. От една страна, вие трябва през цялото време, когато можете да се опитате да стреляте по противниците, но не трябва да им давате вас да ви стрелят обратно през цялото време, защото по този начин много бързо зареждате техните ултове. И какво имам предвид с това? Имам предвид, че ако тръгнете да губите някоя битка, да кажем, биете с някъде всички 6 в 6, главно масово меле е станало, но нещо се случва и 3 човека от вашия отбор умират. Тогава не трябва просто да се самоубиете в тях, за да им заредите допълнително ултовете обратно, или се опитайте да се скриете и да избягате, да се върнете, да се прегрупирате с вашият отбор. Не мога да ви кажа колко много пъти ми се е случвало просто да отива отбора ми един по един или двама по двама и никога да не може да се групираме и просто да им даваме постоянно ултове и постоянно да сме 4 в 6 и така няма как да спечели игра. Ако тръгнете да губите дадена игра, даден матч, не дадена игра, дадена битка, даден скирмиш, който сте направили за 6 в 6 или 5 в 5 или колкото и да е там, винаги се опитате или да се върнете, или да се самоубиете, скачайки от ръб на картата, защото по този начин вие не давате ут чардж на противниковите герои. Сега, говорейки за ултове и чарджове и битки като цяло, искам да ви покажа няколко много интересни трика, които може да направите. В случая съм избрал две карти, но ако се позаинтересувате, може да намерите доста повече, на които това се случва. Първата карта е Volskaya Industries и там искам да ви покажа като атакуващия отбор. Господи, слаб на отбора. Така. Искам да ви покажа много интересен начин, по който може да фланквате от неочаквано място. Може би Volskaya Industries специално не е толкова добър пример, защото мястото е доста очаквано и хората вече го знаят, защото все пак картата е доста стара. Но втората карта, която ще покажа, е Einschwalde, не знам как е на немски, но надявам се, че не съм го бъчал твърде много. Там е по-интересно, но да поговоря като цяло за фланкването като концепция и след това ще ви покажа две интересни според мен места, от които може да фланквате. Идеята в играта е, че вие много лесно може да излезете, просто да се стреляте в даден така разстояние, където е на дълго разстояние, просто да стреляте, да разменяте някакви муниции, но например герой като Tracer, герой като Sombra, това ще прави така сега, добре, направих много,
герои като Tracer, герои като Sombra, те не са добри в това, дори Genji, просто да се стрелят отдалече. Идеята им е да флангват и като цяло, като стратегия, никога не е добра идея 6 човека просто да ръшнете от една страна и това е. Винаги е хубаво, ако имате Рейнхард или Дива или нещо подобно, някакъв такъв танк, който може да абсорбира противниковите куршуми и да ви помага в това да танкате малко или много на едно място, да стои на едно място и вие зад него просто да стреляте. Но това не е най-ефективната тактика. Най-ефективната тактика винаги включва поне един, обикновено двама човека от отбора, да флангват по един или друг начин. Например, Фара е много добра в това да лети и да използва ъгли на картата. Винаги от по-визор, когато сте, по-лесно да стреляте към по-ниско, отколкото обратно. Но, например, за герой като Tracer това е ключово да флангва и въпреки, че на войска това е стандартният вход и или се ръшва в тази врата, или се ръшва в тази врата, за да може да избегнете първоначалния сич на противниците. Ако един от вашия отбор, или по възможност дори двама, ако защо не, минат от тук, може да изненадате противниците ви, особено ако са по-неопитни играчи, не са свикнали с това. Как се прави с Tracer? Ами просто както си идвате тук, скачате и блинквате три пъти, няма как да го объркате, може и с два пъти евентуално, но е доста по-трудно. Героите, които могат да направят този скок, Tracer мисля, че може и наобратно. Не можахме два пъти, ето сега ще видите как умирам. Но ще ви покажа смехен това ще един герой. Но героите, които могат да правят този скок от атакуващата страна, защото от защитаващата страна не е толкова важен този скок, са, тук някак си ги бях записал, Genji, Diva, Lucio, Tracer, Reaper. Това са най-лесните 5 героя, които могат да го направят. Кое ще изберем? Едно Genji. Това са 5 най-лесни, да не се излагам твърде много. Но освен тях, могат да направят този скок и Sombra, ако просто застанете. Аз си бях намерил много приятно ъгълче за Sombra специално, което тук идвам до ръба на пейката. Идвам тук отстрани. И се меря ето там горе, в ъгъла на прозрачната. И точно ми отива ето там телепортиращия пот. Но все пак Sombra е малко по-трудна. Луцио също така може би ви се наложи малко повече практис. Мърси също така е сапорта, който може да последва, който и да скочи, може просто да излети след него. Джънкрат и Уинстън са другите два героя, които могат да направят този скок специално, но с тях ще ви трябва доста повече практис и може да ги объркате. С Генджи какво правим? Просто един дабл джъмп и shift, например, ето така, дабл джъмп и shift. И сме там. Въобще няма абсолютно никакъв проблем и с него е изключително лесно. Нека ви покажа и на още една карта, именно Эйншфалде, новата карта, която вече изобщо не е нова, защото се играе от сигурно с повече от месец в по-сериозните дори турнири. Но нека си я пуснем, single map, надолу. На тази карта, това, което ще ви покажа, е полезно и като атакуващи отбор, и като защитаващи отбор. И понеже все пак картата е малко по-нова, хайде не е много нова, но е малко по-нова, може да хване повече хора неподготвени и показва наистина колко е ценен този фланг. За жалост не съм ви подготвил филмчета на това как в истинска игра го правя, защото не съм записвал скоро геймплей от Overwatch, но ще ви покажа самия фланг, как се скача и ще ви кажа отново 4 героя, които могат да го направят, защото за разлика от войска, тук е доста по-трудно и могат да го направят Фара, която сега ще ви покажа, с която е най-лесно. Даже Фара има 2 начина, по които може да скочи този скок. Луцио, който също е сравнително лесен, просто трябва да не забравя да сменя местата, от които скача. Дива, с която също е сравнително тривиално, мога и нея да ви покажа след малко, и Генджи, който може би е най-трудният от 4-те героя, които изброих. Но след само да зареди спаун тайма, може би трябва да пусна Defender, за да не чакаме тези 40 секунди, ще ви покажа този скок. Защо е толкова важно, когато играете какъвто е компетитив матч, 6-6, дори да не е компетитив, дори да е нормал матч, да фланквате, защото повечето хора не са свикнали да гледат зад гръба си. Ако се покажете от място, откъдето не ви очакват, със сигурност ще намерите поне 1-2 допълнителни изстрела, повече отколкото бихте намерили иначе. И освен това, ще отвлечете вниманието, ако не на един, доста често, дори на няколко героя,
от противниковия отбор, така че по-главната групичка от вашия отбор да има някакво предимство в това стандартно така, скирмишче. Сега, какво правим, когато сме атакуващия отбор? Ще става още по-лесно, просто излизаме от дясната страна на Айншвалде и тук, дали ще скачате по стълбичките или не, няма значение. Идвате ето тук, до тази кула. И ако сте фара, най-лесното нещо, което може да направите е просто да натиснете Shift и с леко припомпване на горивото да отидете до другата страна. И специално на тази карта, дефендерите най-често защитават ето тук. Дори малко по-напред, може би. И вие просто отивате зад тях, което прави изключително лесно, ето тук най-често защитават, което прави изключително лесно да вкарате доста атаки, които въобще не са очаквани от тях. Ако си представим, че ние пък сме Defender, може да направим същото нещо с шифта на фара, но искам да ви покажа и по-може би legit начина, който е по-ценен в игра, а именно включва Rocket Jump, който просто скачате, правите Rocket Jump и отново с припомпване на джетпака, няма абсолютно никакъв проблем да стигнете до другата страна, като това знаеш, че когато стигнете до другата страна, първо имате аптечка за тази кръв, която загубите от Rocket Jump-а. От двете страни имате аптечки, като атакър и като Defender. И най-важното е, че ви остава шифта, за да може допълнително, след като влезете зад противниковия отбор, да имате някаква мобилност и допълнително да всявате хаос. Другите герои, които споменах, ще ги повторя само, могат да го направят Луцио, който просто нещо, което трябва да направи, за да не сменям отново герой, но ще го обясня. Луцио просто трябва да хване тази стена, да отскочи от лявата страна. Ето, реално Луцио трябва да дойде тук, да отскочи от тази страна и после да скочи в третата, последна част и се приплъзва до тук без никакъв проблем. От тук, ако той от защитаващия отбор е малко по-трудно, макар че е малко няма смисъл да се прави, защото от защитаващия отбор няма смисъл да прави този джъмп, но единственото нещо, което трябва да направи е от тук да отскочи на следващата стена, за да няма проблем. Генджи ще ви оставя сами да го намерите как се прави, защото с него е доста по-сложно, но има доста YouTube видеа, които може да последвате и може би е най-полезно, защото все пак Генджи е фланг герой като by default. С дива единствено нещо, което трябва да направите е да следвате ето тук стената, просто да сте я гушнали все едно, докато летите с джетпак. Това е с нещата за фланка, което исках да ви спомена. Нещо, което отскоро имаме в Overwatch и според мен е доста интересно и трябва със сигурност да му обърнете внимание, особено ако сте начинаещи. Няма нужда директно да скачате, да правите левел и да скачате в competitive. Според мен доста по-интересно е, най-важното нещо също, докато играете една игра като Overwatch, е да се забавлявате. Сега, нали, не говоря тук за competitive геймерите, които директно изкарват пари от тази игра или това им е целта. Разбира се, тогава за тях има допълнителен драйв, допълнителна причина да го правят, но за повечето хора, като мен, най-важното нещо, докато играя една игра, е да се забавлявам. И номер едно начинът, който правя това, е когато игра с приятели. Много по-забавно е да играете с приятели, така че ако си мислите да купите играта този уикенд, когато ще бъде намалена, опитайте се да намерите поне една дружка, която вече играе, или да я вземете с някой друг приятел, за да може да започнете заедно, защото повярвайте ми, много интересно, когато сте някой човека. На мен лично доста ми е неприятно да влизам сам и обикновено правя някои игри и ми става скучно, просто защото не е такава. Няма тази тръпка да споделяш всяко едно нещо, което направиш с твоя приятел или приятели, които играете. И от тази гледна точка имаме, дай още един кадър на играта Прас, така наречената аркада, която наскоро влезе в играта, където има много интересни модове. За тях говорихме в един от по-предните сегменти на Overwatch, но няма да видим колко време имаме, май не много, така че няма да показвам цял матч, но 3 в 3 Elimination и 1 в 1 Mystery Duel според мен са изключително забавни и със сигурност трябва да ги подцъкате малко. Ако играя сам, бих предпочел Mystery Duel пред нормално 6 в 6. Но има и допълнителни награди, които може да печелите, които, както виждате, се капват на 9 на седмица. И това знаеш, че аз трябва да седна да си нацъкам моите тази седмица, защото не съм почнал още да ги правя. Така че, драги зрители, това беше всичко от
League of Legends School. Надявам се, че ви било интересно, може би типовете за фланг. Ако имате някакви допълнителни идеи, как може да направим този сегмент по-интересен или предложения за това, какво искате да видите, не забравяйте да ги оставите. Какво казах? Аз хипнотизирам, вие току-що не чухте League of Legends, вие чухте Overwatch School. И сега, драги зрители, това беше нашият Overwatch School сегмент. Ако искате да кажете какво може да направим по-добре, за да ви е по-интересно, оставете съобщение на нашата Facebook страница или може да ми пратите съобщение на моята лична страница. Аз съм Диги с 3G-та в Facebook. Това беше и нашето предаване. Надявам се, че сте се забавлявали. Очаквам и отново следващата сряда от 19 часа с поредната доза игри и разбира се на 3 и 4 декември в Търново, където ще бъде най-якия ивент, който сме правили някога извън София. Може би, всъщност, първият ни голям ивент извън София, първият ни летсплей извън София. Така че аз съм със сигурност много хайпнат. Още от петък ще ви чакам там и ще се радвам много да се видим. Това беше всичко от нас, целият екип. Пожелаваме ви приятна вечер и до нови срещи. Чао!